Здравейте на всички! Аз съм Хак Игри. Днеска започвам моето Minecraft. Продължаваме по-точно моето Minecraft оцеляване. Опа, защо съм така? И аз не знам. Така. Ето тук. Правих легло и фиданката ми е пораснала. Самотната фиданка. Ами, днеска или утре вечерта ще опитам да кача нов клип. Може би ще бъде на такова, на оцеляване в Брукан, на оцеляване на самотен остров, на каквото кажете, опа. На каквото кажете, на това ще снимам. Аз нямам проблем, стига да ви харесва какви неща правя и общо взето това е. Така, взимам, обработвам дървото. Взимам крафтинг тейбъла, workbench по-скоро. Така. Вземам и леглото и тръгваме на пътешествие. Само да си сложа, да си направя меч, брадва и само меч да си направя. Просто да имам. Опа. Тръгваме на пътешествие. Сега е момента да напомня да се абонирате за мен, ако не сте го направили. Да дадете положителен вод за този клип. И да ви харесват клиповете, които правя. Благодаря за всичката тази града. Знам, че има много малко абонати, обаче мен и тези абонати ме правят щастлив. По-добре, отколкото да седя вкъщи и да не мога да играя нищо. Тук има овце. Не ме интересува за тези овце, имам си леко. О, какво става? Тук намерихме село. Дами и господа, вижте, намерихме село. Цялото видео ще бъде моя, ще ги убия. О, лаги, каза световно. Махне, силандър. Хора, съжалявам, ако лаги е при вас. При мен лаги много. Да видим. Добре, това е нещо много добро. Имаме 8 обсидиан, това е много добре. Сега справим Iron Mage и отиваме да убием селените. Ако се чудите защо трябва да ги убия тези селяндури, ами защото искам селото да бъде само мое. Може би това ще бъде Villagecraft в този свят. Един по-малко. Какво станало тук е? Нещо не е тук. Не съм разумел. Хора, при мен е много лаги. Извинявам се. Моля да ме простите. Просто тия селяндури, като са мърдат. Лаги екрана.
ги убия заради това. Ето вижте колко много изключително лаги. Ай, някой трябва да го бутна в лагата да умре. Още един по-малко. Не ме гледай. Като и беше версия на такова. Ако играх на компютър, щях да видя, щях да бъда в мините и да търся емералди. Обаче, понеже тук и да имаш емералди, не може да търгуваш с сила. Хора, не снимам с камера, защото няма се опитвам. Добре, почти съм готов. Айде, че умираш. Искам на някой да му направи хедшот. Оу, хедшот. И може би това е последния силендър, който виждаме. Превзехме селото и сега селото е наше. Yes. Тук тази крава ще умре. Съжалявам. Всичко това е наше. Дами и господа, взимам само храната. Няма да оцеляваме в този село. Не ми трябва за нищо. Тоест не ми трябва. Там виждам сива. Убирам само картофите, морковите и каквото ето и там. Добре, помислих, че има още едно село до селото. Добре. Се опитам от един мап да си изтегля някакви паркур или нещо такова. Ще се опитам. Ето как изглежда. Ще се опитам да правя нещо като паркурче. И така. Паркур и тези неща. Уау, колко бързо го щупих. Искам да се извиня, ако клиповете са ми къси. Нямам кой знае колко много памет. Предлагайте на какви други игри да снимам в коментарите. Ще снимам и на Агарио. Между другото, днеска ще има клип на Агарио. Ако искате, естествено. Изтеглете си я, много е яка, популярна е. И е модната, има нова версия. Добре, тук врата няма. Това ще се кача. Ре. Не. Ще няма в нея. Опа, извинете.
Лягам да спа, събуждам се, приключвам клипа и да. Съжалявам, просто имам днеска много ангажименти. За да ми се вижда... Опа. Не. Хора, това бях аз. Ако ви е харесал клипа, дайте лайк на този клип. Аз бях Хак Игри. Благодаря, че бяхте с мене и